ситуациите? През моята наранена детска част или през осъзнатата? Здравейте, казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на жени и мъже да отработят своите детски травми и да започнат да се радват истински на живота си. Как да разберем всъщност, че ние реагираме от нашата травмирана детска част? Най-важното нещо, обърнете внимание дали реагирате на ситуацията сърдейки се, дали реагирайки на ситуацията обиждайки се, дали реагирайки на ситуацията се гневите или реагирайки на ситуацията се дистанцирате. Всичко това е от вашата наранена детска част. Един зрял човек реагира по коренно различен начин. Един зрял човек приема и разбира другия както приема и разбира себе си. Тоест, когато ние сме зрели и осъзнати личности, ние няма да се сърдим, няма да се цупим, няма да се дистанцираме, няма да се гневим, а ще реагираме спокойно и ще знаем, че другия човек има и той неговата си гледна точка. И ако искате да започнете да реагирате през вашата зряла част и да спрете да се сърдите, да спрете да се цупите буквално, да тропате с краченци и да се гневите, то свържете се с мен, за да изцелим вашето вътрешно дете, онази детска част във вас, която провокира по този начин да се държите. А ако сте готови за тази промяна и трансформация, пишете ми за тета сесия с мен. Прекрасен и вдъхновен ден!